Здравейте! Ние сме Ема, Марти, Дара. Днешното видео, това е нашето първо видео в YouTube и в днешното видео ще ви разкажем повече за нас и за канала ни. Сега, аз ще започна. Аз съм Ема, на 11 години съм, ще бъда 5-ти клас след лятната ваканция и любимото ми хоби е художествената гимнастика. аз съм Марти, идвам от Германия и аз съм на 4-ти клас, аз съм на 9 години и любимото ми хоби е всичко, но също най-любимото е танцуване и пеене. Аз съм Дара, ще ставам на 8, ще ставам втори клас и любимото ми хоби е гимнастика. Сега за нашия канал. В нашия канал ще видите, ще снимаме много видеа, влогове, дори шортс. Ще правим сериали и филми по-натам. Също ще снимаме и на живо, но това е когато получим повече абонаменти, така че моля помогнете ни. И ако това видео ви е харесало, това е най-краткото ни видео, ако това видео ви е харесало, абонирайте се за канала ни, натиснете камбанката и ударете по един лайк. Така, чао! Започваме с следващите видеа. Чао!